уважаеми дами и господа, относно Крум, между другото съм кръгла нула, Варна, Антони, или вън Варна, Антони, без да го видите това нещо, или вътре, каквото каже Антони, означава, че това ми кораба от Балчик, размножен в Каварна, Шабла, Варна, Слънчев бряг, навсякъде, където има представен по един кораб. Обаче този кораб съществува, тези кораби съществуват ли не? Еми, отговор е лудницата. Това е относно майтапа, знаете какъв съм. Не разполагам с яхти, кораби, но относно мисленето ми е като на ракетна обстановка с лазерно насочване от космоса спрямо това, което съм казал. Но това е също компютърна игра, не се предсняйте. Аз съм в морския транспорт, в Черноморието, навсякъде съм просто. Като численост в лотията ми, еми в частния сектор, security, когато съм в компютърна игра, мозъка ми е като на българската армия, с самолети много. Отгоре по принцип. Относно самолетния бизнес, мога ви кажа доста. Всякакъв тип класа, социално класически, социално модерно, социално професионално, социално авангардно и така до средна висша класа относно морските и речни и въздушни, транспортни движещи се неидентифициращи обекти, защото в компютърните игри, което съм казал, това е нещо, което не съм го коментирал допълнително. Също какво съм казал и за приз, за апгрейда и за, по този начин. Да, това забрах да ви го кажа. Относно Крум. Но, по-точно прощайте за но там не съществува. На латиница на кирилица, отговор знаете какъв е, грешка. В Варна Бургас, така е. Но то защо съдържава по този начин? Защото с доктор Антони Найденов аз не трябва икономически да се правите майтап. Но относно финансовия сектор, чакайте малко се измести настрани, отговорът ми е компютърните игра е така, това е включено в констатацията, която отпреди. Но, относно моето BMW 545, петата точка по средата, че той число не съществува, няма такова нещо. Това ми е запазена марка, спрямо моделите, плюс разликата от автомобилното производство на всички производители на автомобилостроението до всичко, какво съм казал, по този начин за някакво число, което не съществува. Защо ли? Защото аз имам един принцип, където да не нагнетявам никакво напрежение международно, национално и в космоса е така. Но относно какво съм казал относно това, което е потвърдено, е така. Дори в реалност няма как да такъв човек да не му е много голям разход, пък аз за компютърна игра винаги назад съм го направил вече, като съм коментирал това нещо и преди. Това е в коментацията в текстовете, където съм коментирал колко милиона станаха относно резервите и така. В смисъл проекти, които ще ги направят така или иначе, всичко добро, господин Антон Найнов, но допълнително ще ви кажа за уния 400 клечки, 200 етажа нагоре, 200 етажа надолу, на минус, наляво надява станаха 800, е къде в 3 метри по 4 метра, до 4 метри по ще успеете да го направите това нещо, като етаже примерно, 200 етажа, като не е свързано и бетона и площа, а помислете малко логически. Как ще го направите това нещо? С клечки за зъби обаче. А допълнително какво да ви кажа? Това са 800 ми. Спрямо архитектурата още толкова. Станаха колко? 1000 до 1200 клечки за зъби относно билдинг сграда, обаче нагоре-надолу. Защо? Защото станаха 2400, пък аз съм един. Когато следвате логиката ми в моделирането на билдинг сградите, от бизнес гледна точка, ще разберете отговора, не може всяко нещо на готово. Всичко добро!